Хей, здравейте приятели, аз съм Айхан Инфая. Имало е толкова много места в Google Maps, които всъщност не съм ги знаел. И вие не сте ги знаели. В този видеоклип, приятели, ще споделя с вас за много странни, мистериозни места в Google Maps, които просто не сме ги виждали. Видеоклипът, приятели, съм сигурен, че много ще е интересен и че много ще ви хареса. И именно, приятели, преди да започнем видеоклипа, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка за моят YouTube канал. Именно по този начин вие ще получавате уведомления, когато аз качвам нови видеоклипове в YouTube. Преди да започнем видеоклипа, искам да ви уверя, този видеоклип е създаден изцяло с образователна и информативна цел. И сега ви желая приятно гледане, приятели. Благодарение на Google Maps можете да намерите много интересни места, които се намират в различни части на нашата планета. И сред тях има доста необичайни, които привличат вниманието. Ако смятате, че сателитните карти днес ви позволяват да видите всичко от птичи поглед на всичко, тогава се заблуждавате. Много парчета от света са скрити от очите на хората по различни начини и по различни причини. В това видео ще ви представя най-тайнствените места в Google Maps. Остров Сенди. През 2012 година група австралийски следователи са се заинтересували от неизвестен остров, който се е намирал в южната част на Тихият океан с площ от 58 квадратни километра. През същата година неизвестният остров е наречен Сенди и веднага е прехвърлен в Google Maps. Новият остров се е намирал в северозападната част на Нова Каледония и е имал продълговат вид, и когато учените са пристигнали на мястото на острова през ноември 2012 година, то те не са открили нищо друго, освен просторният океан. Островът сякаш е потънал в океана. По-късно са били направени опити за да обяснят тази загуба или грешка. Всички са разказали различни неща. Някои са твърдели, че учените са сгрешили, приемайки това за остров, други са твърдели, че това е било натрупване на Пемза, а трети са твърдели, че това е било временна военна база. Авиобаза на САЩ Дейвис Монтен. В света има места, които са забранени за посещение, обаче това място е напълно видимо от сателитите, в частност също така и от Google Maps. Към такава база се отнася авиобазата на САЩ Дейвис Монтен. Това е авиобаза, където пристигат стари неизправни военни самолети, които вече няма как да се ремонтират. Гробището на самолетите може да бъде намерено лесно с координати 32.162.312.110.859946. В авиобазата се добиват останки на много легендарни самолети и се запазват техните части. Общо има около 1000 единици самолети. Според някои оценки, общата цена на самолетите надхвърля 35 милиарда долара. Китайската пустиня Гоби. Една от мистериозните снимки в Google Maps е китайската пустиня Гоби със специална шарка. Тази шарка представлява специална решетка с правилна форма. Причината за появата на тази решетка е трудна за обяснение. От една страна, поради яснотата и правилността на линиите, може да се каже, че е от човешки ръце. От друга страна, площта, на която тя се намира, е поразителна – 33 км. Най-популярната област е вълновият канал, който се използва за радиокомуникация, където са поставени и огромно количество радари. Атомна електроцентрала Маркул, Франция. Този ядрен център във Франция, съдържащ запаси от уран и плутоний, е един от най-добрите центрове по атомни изследвания в страната. Сега проектите в Маркул са фокусирани основно върху въпросите, свързани с експлоатацията и преработката на ядрени отпадъци. Благодарение на услугата за сигурност на Google, вместо станцията виждаме замъглени петна от големи пиксели, които размазват изображението. През 2011 година в станцията се е случила експлозия, а именно взривила се е пеща за топене на радиоактивни отпадъци, в резултат на който според слуховете е починал един човек. Въпреки това, по това време не са регистрирани течове на радиоактивни вещества. Но защо тогава това място е затъмнено с пиксели на картата? Полковник Сандърс. Това е един от най-странните факти в Google Maps. Лицето на мрежата Kentucky Fried Chicken или просто KFC не се появява в нито едно изображение в Google Maps. Искам да споделя отговора. Представители на Google са споделили, че полковник Сандърс е бил реален човек, а лицата на всички реални хора
трябва да бъдат замъглени. Летателна площадка Майкъл, САЩ. В щата Юта можете да намерите летателна площадка, отдалечена от цивилизацията, като централната им сграда очевидно е добре замаскирана. Летището се намира на място, наречено Dugway Proving Ground. Това е военен полигон на САЩ, където са били тествани биологични и химически оръжия по време на Втората световна война. Ето защо не е изненадващо, че американското правителство е поискало от Google да запази това място възможно най-тайно, колкото е възможно. Министерството на отбраната на Холандия, град Еде, който е в сърцето на Холандия, се е превърнало в място на няколко военни съоръжения с казарми и полигони. Освен това, там се намира и отдела на Националното министерство на отбраната. В резултат на това, тази територия е покрита с пъстри пиксели. Очевидно потребителите да нямат възможност да погледнат тези учреждения. Холандският кралски дворец. Отново сме в Холандия, но този път в морският град Нортвейк. Част от това място е направено абсолютно неразпознаваемо. Именно тук, където е дома на кралското семейство. Въпросната замъглена област е свободна достъпна. В такъв образ с режим птичи поглед лесно можете да се разходите и с виртуалните улици на този район, но се чудя защо не можете да ги погледнете отгоре. HAARP – High Frequency Active Auroral Research Program. Това съкращение означава Американска научно-изследователски проект, разположен на горите на Аляска, използващ радиовълни. Тук се изследва земна атмосфера. В Google Maps части от тази зона са запазени, а с Street View можете да минете по главните улици и можете да надникнете към базата, която е оградена и достъпът към нея е ограничен. Какво крие там също не е известно. Границата на САЩ и Мексико. Има много хора, които искат да влязат незаконно в САЩ по тази граница, но ако искате да видите това с Google Maps, няма да успеете. Компанията видимо е заличила този участък между двете страни в района на Тексас. Използвайки базови знания по Photoshop, служителите на Google са сменили отчасти облика на района. Под заличените участъци се крие най-проблемният участък от границата, който е известен с трафика на наркотици. Всяка година оттам се превозват хиляди килограми забранени вещества. Ето защо това място е толкова засекретено. За моите лоялни последователи имам и бонуси. Древен кратер. В Google Maps можете да намерите останки от далечното минало. Например, кратер от 50 000 години, възникнал след падането на метеорит. Метеоритният отпечатък представлява купа с диаметър от 1,2 км с дълбочина 180 метра и височина на краищата 48 метра. Според изследвания на учените, падналият метеорит е тежал 300 000 тона. Скоростта му на падане е била 50 000 км в час, а силата на експлозията е сравнима с експлозията на 20 милиона тона тринитротлуен или 1000 атомни бомби. За съществуването на такъв кратер стана известно едва през 1891 година, но сега всеки може да се докосне до древността. Огромен рак. Сателитното изображение на огромен рак, дебнеш край бреговете на английският град Уитстейбъл, снимката веднага е станала вирусна, когато се е появила в интернет пространството. Смятало се е, че този масивен рак е от вида крабзила, достигащи в широчина до 15 метра. Мистериозната пирамида, открита в Антарктида. Споровете дали тази пирамидална структура е скрита от антарктическият сняг е наследство на друга древна цивилизация, продължава и до днес. Поддръжниците на тази теория смятат, че именно заради него Третият райх е появил изключителен интерес към Антарктида. Други са убедени, че тази мистериозна структура е наследство на легендарната Антарктида. Какво разделя Антарктида от Южна Америка? Друго много противоречиво място, забелязано в Google Maps. Някои учени смятат, че разделението на двата континента се дължи на паднал на Земята гигантски метеорит преди години. Истината не я знаем, но ако се вгледаме внимателно в тази снимка, ще разберем, че в тази теория има истина. Как можете да се появите в Google? Търсенето на обекти в Google Maps за някои хора е просто едно забавление, но има хора, които са се опитвали да влязат и да се покажат на цял свят. Как ли? Жителите на град Челябинск са създали голямо усмихващо се лице, въпреки че сателитът на Google е заснел този ярък символ, но гигантската емотиконка не се е появила в Google Maps. По-голям късмет обаче са имали мотивирани студенти от Националният университет в Орегон, които са искали да отпразнуват излизането на втората версия на Firefox, създавайки огромен логотип на браузъра посред поле. Той е бил с ширина 67 метра и сега може да се наблюдава и от вас. Затова е достатъчно да въведете тези координати в Google Maps 45.123.464-123.11
431. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте да коментирате видеоклипа. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие да чуя вашето мнение. Благодаря ви много за отделеното време, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, един лайк, един коментар и абониране с камбанка за моят YouTube канал. Очаквайте скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели! И до скоро!